Уважаеми скъпи приятели, медиумът е посланието. Когато Маршал Маклуан произнася тези думи, светът все още не познава интернет, смартфона, социалната мрежа, алгоритъма. Но той вече вижда бъдещето и тогава ни предупреждава. Защото според него медиите никога не са били просто инструменти. Те са сили на преобразуване. Те са среди, в които човешкото същество се променя по начини, които самото то не разбира. И тъкмо в това незнание се крие тъмната им страна. Маршал Маклуан казва, че всеки медиум е разширение на човека. Но когато човек разшири тялото си навън, отвътре се появява празно пространство. Когато зад волана на колата краката вече не са необходими, а мускулите отслабват. Когато паметта е изнесена в телефона, умът започва да забравя самия процес на запомняне. Когато социалното взаимодействие се пренася в екрана, сърцето губи нюансите на тишината, на погледа, на паузата. Разширението отвън е атрофия отвътре. Това не е прогрес или регрес, това е трансформация. Разширяваме се в света, но се свиваме в себе си. Ние често мислим, че съдържанието е важно, текстът, снимката, думите. Но Маклуан показва, че съдържанието е само булото, под което медиумът скрива своето влияние. Защото медиумът не ни пита дали искаме промяна. Той я извършва. Телевизията ни научи да мислим в образи, не в идеи. Социалните мрежи да мислим в реакции, не в разсъждения. Интернет да мислим в скорости, не в дълбочини. Така медиите стават невидими архитекти на нашата психика. Те оформят начина, по който възприемаме света и начина, по който възприемаме себе си в него. Човекът вярва, че използва медиите, но всъщност медиите използват човека като форма, през която се проявява нов тип мислене. Маршал Маклуан говори за медийна екология, среда, която се държи като екосистема. А в тази екосистема най-ценният ресурс не са данните, не са новините, не са технологиите. Това обаче е нашето внимание. Вниманието е живот. Той е горивото на нашето съзнание. А съвременните медии го превръщат в стока. Медиите не се борят за истина. Те се борят за време, за секунди, за мигове от човешкото ни съществувание. И когато времето се превърне в пазар, човешкият ум става поле за битка. Маклуан вярва, че медийните технологии ускоряват човешкия ритъм. И това ускорение не е невинно. Скоростта унищожава размисъла. Тя превръща тишината в заплаха. Тя замества дълбочината с емоция, анализа с реакция. И в тик-такащия свят на нотификации, потоци, новини и скрол, дълбокото мислене става почти физическо болезнено. Ставаме нетърпеливи към собствените си мисли, неспособни да останем насаме със себе си. Тъмната страна на медиите се проявява не като мрак, а като ослепяваща светлина. Светлина, която не ни оставя да видим нищо в дълбочина. Мечтата за глобална свързаност често се представя като утопия, но Маклуан вижда опасност там, където другите виждат прогрес. Глобалното село не е място на хармония, то е място, в което всеки е в обсега на всички. Където емоциите се разпространяват мигновенно, където паниката, гневът и екстазът скачат от човек на човек със скоростта на електричеството. Племенността се връща. Само че този път племената не живеят в джунглата, а в информационни мехури. Не се бият с копия, а с коментари. Не защитават територия, а единствено идентичност. Глобалното село, приятели, е шумно, нервно и напрегнато. Него най-силният вик побеждава най-спокойния разум. Модерният човек обича да вярва, че е свободен, че той избира какво да гледа, какво да чете, на какво да вярва. Но Маршал Маклуан би казал друго. Свободата е невъзможна, ако средата те оформя без твое съзнателно участие. А когато медиите контролират ритъма на твоя ден, качеството на твоята мисъл, границите на твоята емоция, скоростта на твоята реакция, тогава изборът не е избор. Това е предсказуем рефлекс, система, която те познава по-добре, отколкото ти самия. Тъмната страна на медиите, уважаеми приятели, е в това, че те отнемат нашата автономия без насилие. Те превръщат контрола в удобство, зависимостта в нормалност, себеотчуждението в начин на живот. Когато всичко е информация, тишината става лукс. Когато всички медии крещят, човекът престава да чува вътрешния си глас. Когато всеки миг е запълнен, изчезва пространството, в което душата може да се разшири. Тъмната страна на медийната епоха не е хаосът, не е лъжата, не е манипулацията. Това е загубата на вътрешното пространство. Онова свещено място, в
което се раждат мислите, мечтите, самостоятелността. Без него човек се превръща в отражение на външния шум. Нуждата от медийно съзнание е последната защита на човек. Маклуан, приятели, не е песимист. Той не казва да се откажем от медиите. Той казва да ги разберем. Да осъзнаем, че всяко устройство, всяко приложение, всяка мрежа е сила, която оформя вашето мислене. Че няма невинни медии. Всеки носи собствена философия, собствен ритъм, собствена логика. Медийното съзнание е способността да видим невидимото. Да различим съдържанието от структурата. Да наблюдаваме медиума, а не само неговото послание. Защото свободата не се ражда от изолация. Тя се ражда от разбиране. И когато разберем медиите, можем да ги използваме без да им се подчиняваме. Можем да бъдем не продукт на средата, а създатели на собствена вътрешна среда. Защото най-голямата сила на човека винаги е била способността му да вижда това, което другите приемат за даденост. Да сега от мен, приятели, до скоро и внимавайте с медиите.